А неговата правда га даде на мен. Всеки пирон можеше изобщо да ни прибие кръвта, ръката му, краката му. Аз знам, че Господи можеше да направиш, докато удреха пирона да се скриви, но ти позволи да пробият ръцете ти. Всеки удар на всеки къмшик ти можеше да направиш да се отвърне от теб, но ти позволи ударът. Ти позволи кръвта да изтече от тебе, животът, за да дойде в мен. Ти го направи съвършено, съвършено, съвършено. И затова ти каза, моята плът е истинската храна. С какво се храниш днеска? С какво се храни живота ти? Затова, когато взимаш плътта, помни, че това е истинската храна. Това е истинската храна, която ти дава живот. И тази плът бе бита, като ходи през един нож жив път, за да влезе през Светая Свети. Той каза също, това е истинското питие, неговата кръв. Какво пие сърцето ти днес? Какво пие душата ти днес? Пий от кръвта на Господа с разбиране, че ти завинаги стана оправдан чрез тази кръв. Че завинаги ти достигна по-близо чрез кръвта на Царя. Тази кръв, която ме оправда завинаги. Тази кръв, която ме спаси завинаги, но и ме спаси от гнева на бащата. Гневът дойде върху него. Гневът на бащата, аз който заслужавах, дойде върху него. Затова днес ти казвам, когато си мъж, припомни си, че гневът на бащата дойде върху него. Припомни си, че той завинаги те оправда и завинаги те спаси. Днес си тук, защото неговата кръв се проля за тебе. Пий с разбиране от кръвта на Исуса. Който не яде и не пие от мене, казва, няма живот в себе си. Яж и пий от Господа. Пий от живота, издигни кръвта. Алелуя, Боже, благодарим ти за кръвта, която проля. Благодарим ти за кръвта, която проля за нас. И с тази кръв ти отне правото на Сатана завинаги да ни обвинява. Затова няма на небето, на земята, където и да е било някой, който може да те обвини. Ти си свободен! Живи от кръвта на Бога! Може да изпеем тази песен заедно, ми минора заедно, може да изпеем заедно, докато стоим така. Моля ви, останете още малко на колене. Може би дълго не сте стояли, сега е време да се научим да стоим. Ако те болят, значи не си стоял. Този човек, който стои, значи не го болят коленете. Който е стоял, свикнал е да стои на колене. Може ли ми минор? Алелуя, всички заедно да останем. Само ми минор спада. Шора баба карава шакай. Яхве Рафа. Айде всички заедно. Елохим. Всички. Ада. Къде е пастор Сашо? Пастор Сашо. Ире.